Последно гледах твои снимки с Майя Бежанска. Аз направих с нея в Сливенския театър една реплика на комедиантката. Ало, Род, ти ли си? Да, скъпа, аз съм. Бременна съм. Имате грешка. И затвори. Например, един тиган мога да го каледиса, ама по-големи съдови, например, белите менци отвън отвътре не мога. Темата за обработката на вълната и поедисването с естествени багрила е достатъчно близка както за Черногорският музей в Никшич, така и за музей Етер в Габрово.